Здравейте, здравейте, уважаеми зрители! Днес на вечерието на най-светлия български празник 3 март, тук в студиото на Бързо, лесно, вкусно ще избухне първата кулинарна балканска война. Да видим кой пръв ще застане на фронтовата линия. Василиса прекрасна е куда ушла. Правя най-доброто суши в света. Тая мръсница Василиса прекрасна избяга с това богатир с Мерцедеса. Ей, ля мурамец! Погоди! Ще та вида. Като всеки добър кулинарен вълшебник, Късчей си мечтае да приготви сашими от фугу. За незнаещите японски, това ястие е от супер отровната риба балон, което се приготвя само от най-добрите и смели готвачи в света. А Любо е именно такъв. Толкова гори в работата си, че при едно фламбиране е запалял цял абсорбатор. На всичкото отгоре магията на Късчей е толкова силна, че всеки опитал телешкият му кикоман го сънува до живот. Ей, Ергенчето! Не ти е изсъкнало още бешамелчето, избърши го е така в устата и после ела се състезава с мене, бе. Ей, ще та вида аз на състезанието, ще смачкам, ей! ...20 години бях келнер и през цялото време бях на нощ с готвачите. При едно поредно спречкване влезох в кухнята, панирах 2 коркови тапи и ги дадох на готвача за кебабче. Голям зор виде, докато изде дървото. Ба Иван е от 23 години по ресторантите, но само от 2 месеца в кухнята. Крепечката го е докарала любовта му към огъня. Фламбетата на мустака са легендарни по българското Черноморие вече 20 години, но именно шишът му пуха и душки, който прави едва от 50 дни, го е вкарал в залата на кулинарната слава. Боят настана, тупкат сърцани, ето ги дат нашите душмани. Ей, ще ви скъсаме, момчета, ще ви направим на кайма кюфтета, ей! Любо Гайтърджи от Елемат Гурме и Иван Иванов мустака от Кристина Варна. Живо здраво, момчета! Страшно дуетче сте спретнали. Готови ли сте за битката? Готови, винаги. Така, да видим обаче от другата страна на фронтовата линия. От тук нататъка, кой ще посмее да се опълчи на руско-българският готварски батальон? Да ги видим! Готвиме си в кухнята с колегите, пържиме месо и ние му спогодихме номер. Бутилката с вино не беше вино, беше вода, а той не знаеше и когато дойде ред да сипе вино в месото, което се пържеше, стана реакция и пламна тигана, оттам и котлоните, много се изплаши и ние много се смяхме. Джони е сред младите надежди на българската кулинария и сред старите врагове на традиционните ни подправки и манджи. Войната му с шкембето, шопската салата и джоджанът вече е почти спечелена, след като срещу тези символи народната кухня Джони изправя ненадминатите си свински скалопини с гъби и сини сливи, ордьовърът от бейби октоподчета, както и любимите си каперси. Веднъж ми се случи така, че сложих скарата и тя майки му падна върху мен и ме изгоря целия. Къде е падна върху мен? Майки ти ga набием. То не съм могъл да работим 3-4 дена. Скарата е като лепа лоша мама, емболи, сърди. Сръбската звезда на скарата е роден в столицата на балканското барбекю Лесковац. Когато преди 3 години Далибор идва в България, певицата Цеца Величкович за втори път обявява траур. Причината за мъката и този път е тъжното сбогуване с биволско бонфиле по-чубански на майстор Маринкович.
Ще ги сечем главо на обоицу. Ще ви скъсаме. Аплодисменти! Момчета, преди битката да започне, стиснете си ръцете, така повеляват правилата на играта. Честни битки, така, застанете от двете ми страни. Правилата на днешното състезание са следните. Казах им, изберете си по 10 продукта на отбор, продукти, с които може да сготвите всичко, продукти, които са ви любими. Те казаха, добре, те вече са на масите, след малко ще ги видим. Аз обаче, тук съм скрил тайният продукт на днешния сблъсък. Знам го само аз. Мислих и реших, че за един такъв супер мега балкански сблъсък има нещо, което може да ни обедини. Не да ни разедини, а да ни събере тук на Балканите. И това чудо се казва телешка кайма. Това чудо обаче се казва агнешка кайма. Това чудо обаче се казва свинска кайма. Това чудо се казва обаче паприкована сланина. Това чудо се казва и бекон. Телешка кайма, агнешка кайма, свинска кайма. Момчета, заставайте зад фотовете си. Аз взимам цялата тази бумащина, тази хартия и изхвърлям в кой кош? За пластмасови отпадъци, разбира се. Натъпвам ги вътре тези неща. Правилата са много прости. Давам знак и след 20 минути, момчета, трябва да се изготвили не едно, не две, а 3 различни неща. Така че, темпо, Балканската битка, първата балканска война на кулинарната сцена на Бързо, лесно, вкусно започва този момент! Айде да ви видим! Както сами знаете, тук ще оценяваме атрактивност, номера, всякакви фантасмагории. В крайна сметка обаче, след 20 минути, трябва да имаме поне 3 неща, които да бъдат приготвени. 3 кебабчета не се броят, обаче 3 чешита по размер, по състав, кебабчета. Момчета, какво правите? Чувате ли как трака машинката? Като тачанката. Така. Ей, сега почва. Айде да отидем първо при... Чакай, ти днес си казал, че аз не понесам пистолет. Ти нямаш пистолет. Нямам. А той е бутафорен, бе, брат. Аз се притеснявам от него. Абе, не, само на гол тумбак чифте мустация това положението, разбираш? Тега ли? Мине, ти спокойно. Добре. Така, вече започнаха да взимат от каймата, правиме микс между свинско и телешко, добре. Аз специално пресно смляно месо, леле тая каймичка от агнешкото също много ми хареса. Така, вашите продукти. Тиквичка, грах, пресен лук, моркови, най-нормални неща. Гъбки, лукче, това сирене бяло ли е? Да. Пармеджано и картофи. Какво правите, момчета, сега? Аз ще направя една традиционна супичка. Супичка? Да, която обаче бе малко променена, по-модерна. Добре, ти си все по-модерните неща. Аз Колега? Аз ще направя едни сръбски кебабчета, така толки. Толки. Не съм много голем. Добре. Ko Сей само това ли? майстор Миро, що вика, кога ти напиш малки. Като моята? Значи ги прави по-малко. По-малки ги прави. По-малки ги прави. Толкова ли ви я разбера, бе? То ти си знаеш. Наша не е. Сега, дали Боре, Да. кажи сега как ще ги направиш тия кебабчета. Еми, няма да ти кажа. Няма да ми По кажеш. той тайна. Ето, това очаквах. Ето, То виж сега, ти да ми кажеш ти кебабчета, каквото... гледай, Ти не гледай кебабчето си е... Последно, българско ли е кебабчето? Чисто българско. Не е верно. Турско ли е кебабчето? Смятам, че е турско. Не е верно. Сръбско кебабче. Сръбското е кебабчето, така ли ще го кажа? Мика сме правили кебабчето, ние нещо знали какво е кайма, бе. Мостак, върнаха ви в първи клас. Ако беше тук и някой ром, следващия път трябва да поканим и някой ромче да се обединяваме тук на Балканите и ще да каже, пък ние не слагаме и кайма. Лути, само едно да ти кажа, нали го видя Ванката Мустака с национална носия, нали? Да. И аз понеже от бившия Съветски съюз, да погледнеш дрехите сега, гледай, руското знаме, бяло, синьо, червено. Дали, Боре? Аз сега да направим така. Нещо художествената украса на екипчетата ви липсва. Какво ни липсва? Еми няма, погледни ги, мустака, пистолет, мустаци, Аз ти казах. калпак.
Сега тук ще правиме банани с ябълки и с кайма. Без кайма. Тук сме на десерта. Български по-европейчен. С банана вътре. Да, ето е. Формата е наша, бе. Български по-европейчен десерт. Формата е наша. Това ли е българската форма? Две ябълки, един банан. Формата е наша. Както И пропорцията е. калъпа и размера. Да, две ябълки, един банан. Това ли е българския модел? Символиката. Дали, Боре, тук и сланинка съм ви сложил, Всичко има, и беконче. всичко, да, имаме всичко. Само искам да видя какво правиш Да. ти. Еми аз тук правя една маса, ще направя една плескица сръбска, Да. гурманска, значи Гурманска. кашкавал, бекон, малко, чесън, черен пипер. Братко мили, едно си знаят с байто ти Миро, едно си правят. Карай, варай и плескавица ще направя. Плескица, най-хубава. Добре, бе, люта чушка вътре ще сложиш ли сега? Супичката, да. Или какво направи? Топчета ли направи? Да, по-модерно. По-модерна, значи вътре имаме грах, Има тикички, морков град. тикичка мон и едни топчета. Да, които са Добре. Добре, с каква кайма го направи това нещо? С телешка. Да, разбира се. Добре, чай се. Така, какво правиме след тая плескарица? Така малко е ролуемо така. В кашкавалчето. Кашкавал, бекон, черен пипер, червен Добре, пипер. кажи ми сега на плескавицата, Да. къде е тайната? Дългото месене на каймата, в самото мелене на колко едро, ама не... Това няма да ми каже, не става. Не става. Говоря сериозно. Като би аз казал, той всички, като би знали ми, не може да изкарваме пари. Аз всяка вечер, вижте сега за какво става дума. Всяка вечер на екрана си казвам всичко. Какво, що, колко, къде не съм успял, къде съм успял, как, всичко. Ти една плескавица искаш да ни разкажеш как се прави. Еми не искам, ела в ресторант. А ще видиш, каква е блеска. Остак, ти копираш плескавица? Как ми викаш простак? Какво? Не го обиждай, бе! Той патлак носи, бе! Пистолете! Сега това си е жива... Айде, ще се пуцаме. Пуцай, куме! Чай сега, ти имитираш каквото прави Далибър ли? Не съм го видял, аз съм го лошо. Ма той прави същото плескавица. Не, моето е друго. Нашата ще е българска плеска. Българска плескавица. Българо-руска, айде. Това е кюфтеско Това си е наша работа. Плескавица е... Плескавица или плескавица е, Далибър? Плескавица. Карамел. Карамела, леко. Чай да видя какво става при тебе. Спокойно. Трябва да стане Царевичка, каймица, фасулет, бобче, така. даже и чили съм сложил. Какво бе? Момчета, Да те пална ли искаш? не знам в Молдова дали събирате разделно букулка, аз обаче... Събираме. Ще не Нормално, запали, бе! бе, Иване. Пути, бе! Чакай само! Ще не запали, бе! Иване! Нали знаете къде пламва Първата световна война? В Сараево. Чакай ми, ще се биеме тук. И са ефтини номера, разбираш? Големи мустаци, ама ги поупърли. Боснако, първи как се мустаци. Гаси! Гаси Ние сме мустаците! готови. Да го бръснем ли с нож? С нож, да му ги изсечем малко. Така, ако искаш тук, дали Боро, мога да те позабръста или да острижеме само единия мустак. Има и да обръсне, има и да остане. Аз съм го фана, кой ще ме остане, бе? Искаш тук температура ли? Да. Да си ми печка, не работи. Печка, вега кебабче сръбско, ела да видиш какво е. Дойди вам. Погледай. Оп. Как да го имаме това? Вижте сега, имате около 10 минути, момчета. Аз трябва ще пробвам колко... Абе, те са по-малки от румънските, бе. Между другото, съм ходил от Няма значение дали са големи или малки. Важно, кога ga сложиш в устата, той се топи. Вкусно е. Абе, утре ти работят котлоните, гледай как пали котлона, бе. Не знае, бе, той. Подай газ. Задръж, чакай се малко да не гръмнеме. То слуша само стопанина. Така се направило. Каше, какво направи ти, бе? И той не знае, Ще бе. почне като Дарибор, не знам. Да. Ще видиме. Ама така няма да се разберем. Нали? Е, бе, Значи, що?